Здравей, България! Заместник министра на здравеопазването ни е на гости, доктор Ваньо Шарков. С негова помощ, както и с помощта на Кармена Тодорова, която ще бъде наживо в една от болниците, където експериментално се въвежда така нареченото лечение, влизане в болница чрез пръстов отпечатък. След малко при нея наживо ще го демонстрираме това как точно става, но вие, господин Шарков, вече пробвахте ли, регистрирахте ли се, сложихте ли пръста на мястото? Не съм го пробвал. Това е, как да кажа, работа на хората, които се занимават с техническата страна на нещата, да се направи първо този пробен период от време, тестването на цялата система в 5 или 6 болници. След това ще има пилотно въвеждане в 20 и от октомври вече стартиране на всички лечебни заведения. Целта на това нещо, което правим, е за първи път да дадем правото на пациента сам да контролира как се разходват средствата, които той внася в здравноосигурителната система. Точно с помощта на пръстовия си отпечатък ще контролира. Това е разрешение. Това е разрешение. Пациента с този уникален идентификационен код, който носи на пръста си, защото вече, надявам се, стана ясно, че системата дори не може да сваля пръстов отпечатък. Тя само генерира код. А с този код на практика вие потвърждавате и давате съглас, потвърждавате, че ви е извършена някаква медицинска услуга, дейност в това лечебно заведение и на практика това е удостоверение пред Националната здравноосигурителна каса, тя да плати на лечебното заведение за тази дейност. Как удостоверявате, че нещо е извършено? Не го ли даваш този пръст при записване и влизане в болница? При влизане и при излизане от лечебното заведение. Ако нямам ръка, откъде се взима отпечатък? Това е всякакви възможности за да не може да се приложи. Mm-hmm. Вземането са разписани и са въведени така наречените изключения. Тогава ползването на личната карта или ползването на друг механизъм, по който да се удостоверява присъствието на пациента. Също нещо, което и при децата, защото децата, техният настойник или родител дава съответно своя уникален идентификационен код, който потвърждава. Вярно ли е, че има следната хипотеза? Ако пациент откаже да си даде отпечатъка, болницата не получава пари от здравната каса и тя ще му откаже лечение. В същия момент болницата няма право да отказва лечение и става параграф 22 и не ви работи. Това е абсолютно същата хипотеза, като хипотезата, в която в момента пациента откаже да даде своята лична карта, която влиза в лечебното заведение. Така че няма някаква, кой знае колко голяма разлика, но от друга страна, погледнато, всеки един, който е, да не дава Господ, стане пациент, той получава от своя личен лекар направление за лечение в лечебно заведение, получава амбулаторен лист, с който отива в лечебното заведение и знае, че за да бъде хоспитализиран там е необходимо да ползва своя уникален идентификационен код. Ако той не желая да го направи, тогава наистина има ли нужда от неговото лечение? Доктор Шарков, с вас продължавам. Аз лично много въпроси имам към вас. Но първо да видим как ще работи тази система. От днес в 5 болници, от октомври, казвате във всяка една, така че всеки един от нас в ролята на пациент ще трябва да извърши ето това, за което сега ще ни разкаже Кремена. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Намираме се в Първагия болница Света София. Както и вие казахте, колеги, това е една от 5-те болници, в които вече е въведена системата за пръстов идентификатор тук. За сега, както и вие казахте, системата е само тестова, но как ще се случва? Сега ще разберем. Вие ще ми кажете всъщност как аз да се регистрирам, нали така? Аз вече съм си дала на вас егенето, защото това са лични данни. Първо да обясним на хората всъщност, че първо трябва да си дадем личните данни, т.е. лична карта и егене, нещо, което аз вече съм направила. От тук нататък какво следва? От тук нататък следва процеса по регистрация, като сега ще ви кажа какво трябва да направите. Създаваме нова регистрация. Аз ви въвеждам данните в системата. Така, и след което трябва да се вземе пръстов отпечатък. Тоест, аз сега трябва да си поставяме показалеца тук, нали така? Точно така. Показалеца на дясната ръка. Ето така. Да. Поставихме. Махнете сега пръста, сложете го отново. Същия? Да, същия пръст. Същия пръст го поставяме отново, да. Пак го поставяте. Отново го махате. Махаме го. С това регистрацията на показалеца ви е готова. Тоест, вече аз съм готова от тук нататък да вляза в болницата и да ми се направят изследвания, операции и така нататък, нали? Ами по принцип трябва регистрация на два пръста. Тоест, трябва да продължим регистрацията, да регистрираме и другия ви пръст, след което можете да отидете с тази регистрация в която и да е болница.
Тоест от тук нататък вече мога да ползвам болницата. А трябва ли втори път, примерно наложи ми се след една седмица, отново да вляза в болницата? Трябва ли отново да мина през тази процедура? Не, регистрацията не се повтаря, тя е еднократна. Оттам нататък просто отивате, генерира ви се УИН на базата на пръстови отпечатък и вие удостоверявате с този УИН, че това сте вие. А има ли възможност за злоупотреби и пробойни в системата, понеже вие сте IT специалист, все пак да ни кажете? Направена е доста сигурна системата, използват се електронни подписи за всяко изпращане. Този уин се криптира, така че почти невъзможно е да бъде направена злоупотреба. Добре, сега отиваме при доктор Григорова, която е всъщност заместник директора на болницата, която ще ни обясни всъщност какви са ползите за пациентите. Добро утро, доктор Григорова. Добро утро. Кажете ни сега. И видяхме, че бързо се случват нещата с системата. Има ли възможност обаче все пак да се получи така от тук, конкретно и от тази болница? Всеки ден има стотици пациенти, които идват, да се получат опашки, да трябва да чакат хората допълнително още, да се изнервят? Виждате, че системата работи много бързо и да виждате някъде да има опашка, нашата регистратура работи непрекъснато и няма начин да се образуват опашки точно там, където се слагат пръстовите отпечатъци. Как ще се процедира с спешните пациенти и хората, например, които са в безсъзнание или в кома и идват тук? Ами всеки има пръст, с изключение на тия, които са им отрязани ръцете. Нали? Така че винаги този пръст може да бъде използван, за да може да имаме ние достъп до досието на този пациент като потребител на медицинска помощ. Това е целта на тази система. Да може всеки лекар да види какво потребление на медицинска помощ е имал конкретния пациент, а и самия той да знае до сега какво е ползвал от здравноосигурителната каса. Какво ще се случва с пациентите, които откажат да се регистрират по този начин, да дадат своя пръстов отпечатък и всъщност, вие ще връщате ли пациенти? Значи, ние сме болница, която не връща пациенти, защото имаме и спешен портал. Така че ние нямаме начин да върнем един пациент. Но това означава, че няма да имате пари от здравната каса. След като пациента му се обясни, че този пръстов отпечатък не касае основната база данни, че той има само еднопосочно значение. Тоест, никой не може да го ползва. Разбирате ли, за нещо друго? Така че пациента, аз смятам, че при нормално обяснение, при разбиране, при така комуникация с пациента, няма начин това да бъде отказано. И последно да ви попитам, има ли възможност, аз след като сега съм се регистрирала, вече имам идентификационен номер, да. Има ли възможност болницата в един момент да използва моите данни и да реши да ми назначи каквито си поиска изследвания, за да вземе пари от това? Точно това е целта на този печат. С него ще се види, че вие не сте ползвали никакви медицински услуги. Нали? Защото на базата на вашия отпечатък ние ще генерираме това, което правим. Аз как мога да проверя дали вие... Вие може да проверите, всеки ще има достъп до своето досие, така че винаги може да провери в конкретния случай какъв потребител на медицински услуги е бил. И въобще през цялото време този здравноосигурен пациент може да получава сведения като потребител на медицински услуги. Благодаря ви. Това, което е важно да уточним, че за сега системата работи само тестово и ще започне всъщност да работи официално от 1 октомври тази година. Колеги, към вас. Благодарим. Ние още въпроси имаме и към доктор Шарков. Тук разсъждахме дали може с котре, дали може ако някой иска и със среден пръст да се регистрира, дали това може да го направи. Въпрос на избор. Дали системата ще разпознава ли средния пръст също като възможност да се лекуваш? Това е пръст. Системата ще го... А не отношение към системата. Как го наричаме, да. А не отношение към реформата. Така всъщност, че въжи. Вие може би си отключвате, който си отключва телефона или лаптопа със средния си пръст, може да ползва и средния пръст, но това е, как да кажа, въпрос на личен избор. Да кажем, сравнително рядко явление ще да бъде, но... Технически обезпечено. Но е помислено и за това. Къде по света прилагат тази система и в кой свят всъщност? Да, в модерния свят се прилага тази система. В доста страни, например от Европейския съюз, във Франция има лечебни заведения, в които не само при постъпване и при изписване от лечебното заведение, при всяко получаване на лекарството, както си говорихме сутрин, обед и вечер, удостоверява пациента
и гарантира, че той наистина е получил това, този медикамент. Сутринова ти вечер ще слага пръста да отпива за всяка таблетка. За да гарантира, че наистина това лечение, което е необходимо или което му е предписано, той е получил лекарствата и при всяко получаване на тези лекарства той го гарантира с този уникален код. Следната хипотеза, понеже бяхме в АГ болница. Например, родила съм в майчин дом, но след 2 месеца сложила съм пръста, регистрирала съм се, имам го. В системата съм. След 2 месеца ми се налага да отида отново, но отивам в Тина Киркова. В Тина Киркова ще могат ли чрез пръстови отпечатък? Да. Няма да е възможно. За преглед. Хубаво, че го уточни. Но, така или иначе, отивам. Ще могат ли в Тина Киркова да проверят всичко, което техните колеги в майчин дом са извършили като манипулации с мен? Като процедури, лечение, лекарства, история, архива. Да. Абсолютно, защото този уникален код, който вие генерирате при първото посещение в лечебно заведение, което и да е то на територията на страната, той се съхранява в базата данни на Националната здравноосигурителна каса и всяко едно лечебно заведение има достъп съответно през този уникален код до архива, който се намира. Ще трябва ли да гледат лекарите? Например, лекували са, аз друг пример давам, пневмония с някакъв антибиотик, и скоро след това се налага лечение в друга болница пак с антибиотик. При добросъвестен подход и употреба на системата и максималните й опции, ще могат ли да видят какво е лекарството, да не го повторят, да речем, ако не би следвало според практиката? Ще могат ли да съобразяват качеството на лечение спрямо архив, до който имат лесен, бърз, оперативен достъп? Всъщност, примера, който давате, не е толкова... Примерът с антибиотика, защото е въпрос на антибиограма, която трябва да бъде направена. Добре. Да се види към кой антибиотик има резистентност или кой трябва да бъде приложен. Добре, за алергии. Но по принцип, не само за алергии, по принцип всяко лечение, което е провеждано до момента, особено при пациенти с хронични заболявания, което е отразено в досието на този пациент, ние може да имаме достъп до него в момента, в който, разбира се, това е само една от стъпките, които правим в момента нататък. Имаме изграждането на електронното досие, електронната рецепта. Всичко това е част от системата на електронното здравеопазване. Тоест, ние не завършваме баба всичко това. Баба Пена от село Горно на Надолнище, където цялата няма лекар, където тя ходи в близкия град, където няма мобилен телефон, не е чувала, че има електронно досие и приложение. Някой човек, някой колега е личен лекар на баба Пена. Така или иначе, това е, приеме, че пенсионер, който се осигурява здравно от държавата, т.е. държавата плаща нейните здравноосигурителни вноски и тя има, така или иначе, някой, който е нейн личен лекар. Този личен лекар има съответното досие на този пациент, има информацията, която е вътре, цялата тази информация, всяко нейно посещение при този личен лекар в амбулаторния лист, който се попълва от нейния личен лекар, е в Националната здравноосигурителна каса. От мен последен въпрос е първа. Това ще се трупа като информация. Няма да са задължени личните лекари смъкват и да пълнят информация. Не, тази информация ще се пълни от страна на касата. Не можем да задължим личния лекар. Те първа да почне да преглежда абсолютно всички досиета, да попълва тази информация, защото това ще бъде загуба на времето, което имал на своя пациент. Да работи от момента на регистрацията. От момент не. Архива, който има до момента, ще бъде нанесен в електронното досие и ще бъде допълван при всяко едно посещение при личния лекар или в лечебно заведение за болнична помощ. Само последен въпрос от мен, наистина. Наистина ли ще можем чрез приложение, например, на мобилния си телефон, аз да получавам в реално време, кога касата е изплатила за мен нещо на съответната болница, било то вече след като е извършено лечението? Това е едно от... Всъщност, две ползи има от това мобилно приложение от октомври или до края на годината. Първата полза, в момента, в който вие напуснете лечебното заведение за болнична помощ, получавате абсолютна информация за това колко касата е платила и за какво точно е платила по време на вашето лечение. Втората полза, която имате, ако някой недобросъвестен човек се опита да източи касата от ваше име, т.е. да извърши плащане, вие ще получите такава информация, че някой плаща за ваше лечение, което вие не сте провели. Добре. А как се казва това приложение? Сега не знам точно как се казва. Точното му има гладен. Болен или не знам. Но ще може да се изтегли с апликация. Абсолютно. Добре. Добре, благодаря ви. Заместник министър на здравеопазването, доктор Ваньо Шарков. От октомври всичко това, за което си говорим,
Точно така. Започва да засяга всеки един от нас, а не само пациентите в тези пет болници. От октомври започваме да имаме полза от това нещо, а не да се засягаме от него. Добре. Благодаря.